наистина е доста мащабно. Аз наистина очаквам доста тежки битки за доста кора и копелета. Така че очакваме да има изненади, със сигурност. А доколко е важна подготовката чисто физически преди да влезеш в едно такова реалити? За игри на волята или за едно такова реалити трябва да се подготвиш цял живот. В смисъл, ти трябва да имаш опит през живота си. Ти не можеш за една година да станеш вау герой, да влезеш и да искаш да спечелиш и да стигнеш въобще до някъде. Но аз често казано се оказа, че не съм много добър в това да предвиждам как ще процедират продукцията, така че не знам. Със сигурност миналата година не бях го предвидил това с двойките, въпреки че аз залязах така, но да. Тази година може да има тройки. Поех, нали, големия риск чрез друг ход, малко по-скрит за племето, по някакъв начин да си спечеля дивиденти и, нали, очаквах в бъдеще да имам поне още една капитанска битка, но това така и не се случи. Тази сайски ще хапнеш малко. Да. За Салама Санчев. В някакъв момент имаш чувство, че там си живял просто, че цял живот си седял вътре и това е ежедневието, просто започва така да те мачка, че в един момент започваш дори да ти се иска вече да минават някакви неща, които реално ти вместо да искаш да ги преживяваш и да се потапеш в момента, ти просто толкова вече ти е втръснало това, че искаш да минава просто и да се приключва. The Voice Cast с Мари Никол. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с най-новия епизод на The Voice Cast, а днес на гости са ми едни от героите на миналия сезон на Игри на волята, един от изявените стратези и Cities Love, който завърши на финалното второ място. Здравейте, добре дошли! Как сте? Добре заварили. Добре заварили от мен, благодаря за поканата, чувстваме се супер. Добре, вие сте тук всъщност малко така да разкостим преди началото на новия сезон, който всъщност е на 14 септември, утре. И очакваме всички с нетърпение да видим какво ще се случва. Много нови неща ще има, тя и самата локация е нова. Пет племена, нови арени. Какви са вашите очаквания от новия сезон? Ми, всяка година повече, нали така? Мисля, това е идеята, да надграждат. От те по бройките като цяло вече видим, че се надградили. Така че очакваме да има изненади, със сигурност. Ами, аз общо взето очаквам, както и момчил каза, наистина всяка година повече. Те го доказват вече всеки един сезон, че вдигат летвата и с играчите, и с битките. Така че сега е на нова локация. Най-вероятно виждаме вече и на видеята, които се пускат и в социалните мрежи, и по телевизията, че наистина е доста мащабно. Аз наистина очаквам доста тежки битки за доста кора и копелета. Добре, според вас... Ще сложим. Според вас, сега като ще бъдат повече племена, повече хора, дали ще бъде малко по-лесно от към социална игра или напротив, точно това ще ги затрудни? Да, бе, ти си птия рано. Ами, общо взето... Както е плюс, така и е минус да има повече хора, според мен, тъй като шанс да се намериш повече съмишленици, които да играят социална игра, става много по-голям, но пък и шанса вече да има хора, които да играят срещу теб, също е много голям. Трябва с възможно повече хора да се опиташ да мислите по един и същи начин, да намериш тия хора. Със сигурност това ще направи социалната игра доста по-интересна и се надявам хора да има, които да я разбират и наистина да искат да играят, а не просто да са влезнали вътре за самото изживяване. Да, и сега по този повод да ви питам на вас двамата като зрители, кое ви е по-интересно? Да гледате самите битки или да гледате социалната игра вътре? Излишен въпрос. По принцип, да, доста голям привърженик съм на социалната игра като цяло. Интересна ми е доста, винаги така много никвам в детайли, се опитвам да взема да ми... Да, битките, харесвам битките. Не мога да скрива душата, че харесвам битките също, но социалната игра ми е слабост. Наистина, аз много обичам да гледам хора, които играят, много обичам да има моменти, в които да се нацаква дори самата игра, така че с удоволствие ще очаквам хората, които ще покажат точно това. Да, с може би последните 2-3 сезона всъщност на мен започна да ми става все по-интересна социалната игра. Преди това, като гледах Игри на волята, понеже аз го гледам от първия сезон, единствено и само гледах битките. И даже си превъртах. И седе и викам, какво ще ми се обясняват тея тук сега? Не ми е интересно, но искам да гледам битките. Но става се по-интересно и между другото с вашия сезон е още по-вдигната летвата. И със сигурност ще видим така хора, които биха влязли в ролята на Мартин и на Виолета, според мен. Вие очаквате ли такива персонажи в новия сезон? Естествено. Аз по принцип за вдигането на нацията в миналия сезон не съм допринесъл особено от тази гледна точка, но другите се покрили, така че
Със сигурност сте без такива персонажи и аз го осъзнавам, че няма как да стане просто предаването. А доколко е важна подготовката чисто физически преди да влезеш в едно такова реалити? Вие как се подготвяхте? Колко време ви отнес? Всъщност колко време преди самото предаване се подготвяхте с хора от други сезони? Или сте го правили? Или по-скоро ежедневните тренировки, които си правите? Ами аз специално при мен нямаше нещо, кое знае какво по-различно от това, което си правя през останалото време като тренировка. Единственото нещо, което може би вкарах, беше плуването, но няма кой знае колко време. То си пролича съответно. Но като цяло сам се подготвях, нямал съм помощ от странични хора. Просто си бях казал, че каквото и да се случва, искам то да се дължи на мен, а не да е заради някой друг. Дори да бях спечелил, не някой да казва, че той спечели заради мен, а да си бях спечелил само единствено заради себе си. Или случая да бях паднал само заради себе си. А при теб как бяха нещата? Да, ами то, и аз бих казал, че подготовката за мен лично не виждам как можеш да се подготвиш специално за това изживяване, за това приключение, изведнъж за няколко месеца, година дори. Ако ти не си такъв човек и не си се градил по този начин и не си живял по този начин, според мен няма как изведнъж да се научиш на някакви неща просто и за няколко месеца и да практикуваш, примерно, кросфит или там, каквото е популярно и изведнъж да станеш добър. За мен е това някак стане. Аз също съм на това мнение, защото с много хора се срещам, които сега знаят, че съм участвал и казват, например, аз се готвя за игри на волята. За игри на волята или за едно такова реалити трябва да се подготвиш цял живот. В смисъл, ти трябва да имаш опит през живота си. Не можеш за една година да кажеш, аз се подготвям за игри на волята. Ако не си натрупал достатъчно опит, както в живота и с който наистина този опит от живота ти спомага и за социалната игра, ти не можеш за една година да станеш уау герой, да влезеш и да искаш да спечелиш и да стигнеш въобще до някъде. Добре, а задължително ли е да си спортист, за да можеш да стигнеш по-напред в игрите или за да ти е по-лесно по някакъв начин? Може ли човек, който изобщо никога не се е занимавал със спорт, да влезе и да спечели дори? И ако не си Марто, да. Поздрави за Марто. Ами, честно казано, ако никога не си занимавал спорт, нямаш никаква обща култура, не вярвам да стигнеш кой знае колко и далече. Марто има спортна култура, той го показа след отиването му на училище, още веднага си спечели първата битка, което означава, че трябва да имаш малка спортна култура, за да се случи нещо. И ако успееш пък липсите в физическите качества да ги компенсираш с социалната игра, може да стигнеш много далече. А на вас, като участници, кое ви беше най-трудното през целия ви престой в предаването? На мен лично ми беше много трудно колко дълго време продължава цялото. Просто цялото предаване в някакъв момент имаш чувство, че там си живял просто. Че цял живот си седял вътре и това е ежедневието. Просто започва така да те мачка, че в един момент започваш дори да ти се иска вече да минават някакви неща, които реално ти... Вместо да искаш да ги преживяваш и да се потапеш в момента ти просто толкова вече ти е втръснало това, че искаш да минава просто и да се приключва. Аз не знам дали зрителите са наясно. Би трябвало да са, но не знам доколко. Вие освен битките, които имате и целият престой, който ви е в къщата, всъщност вие непрекъснато имате снимки, които са за синхрони и някакво реалити, нали, част. Предполагам, това допълнително ви изтощава. Как успявате да си зареждате батериите толкова бързо за следващата битка след това? Аз не веднъж съм казвал и когато бях вътре, после като излезнах, че вътре адреналин те хваща и не те пуска, може би, до последния ден, в който си там. И за мен той играе изключително голяма роля в това да сме постоянно заредени, постоянно да сме под напрежение, да сме готови, нали, с малко сън да станем, по най-бърз начин да се подготвим за битка и да направим това, което правим реално на арената, тъй като ние на реката там и не ядем. А може би най-трудното е това нещо, че има случаи, които на реката там е безвреме. В смисъл, ако в този ден нямаме битка, загубили сме, да речем, първата номинационна и на другия ден нямаме битка, това означава, че е безвреме. В смисъл, един ден, 24 часа, направо ти се струват като дни, седмици, просто седиш и гледаш в една точка, то дори да има какво да снимаш, малко часове, които изкарваш гладен в една точка, гледайки към небето, си е просто доста тежко и смятам, че това също оказва голямо влияние. А как успявате да
не знам, да си съхраните психиката, това, че имате поне комуникация помежду си или какво така леко ви разсейва от всичко, което ви се случва там, защото в един момент, поне лично аз като зрител, има моменти на хората, които са били на реката седмица-две, виждаме си ни празни погледи, ни такива блуждаещи, сякаш малко духа ви е напуснал тялото и... Да, то по принцип за разговорите с хората в някакъв момент почвате да се изчерпвате, защото вие не се познавате много време, а по цял ден сте заедно. Общо взето си говорите само за това какво се е случвало досега или за някакви теми малко, които сте успяли да завържете и като цяло в някакъв момент просто седите и си мълчите. Мисъл, не са някакви много така... разгорещени комуникациите вътре в племето, обикновено и зад камера, защото то започва да те се изчерпвате в някакъв момент. На мен е много любопитно да видя този сезон дали ще има остров на учелника, дали ще има племе на изгубените, защото те стартират пет племена. Аз така си мисля, имам някакви предположения всъщност, че едното племе ще е тотално отлъчено, както беше и във вашия сезон. Вашите очаквания какви са? Имате ли някакви предположения? Какво всъщност би ви било интересно да видите в този сезон? Ами, на мен лично би ми било интересно, както и ти каза, остров на учелника или нещо подобно. Човек, който при елиминация или под някаква друга форма стигне до едно място, което той трябва да бъде сам там. Той там трябва да през цялото това време да стои сам и да се мъчи с себе си. Реално там е борба с себе си и с волята ти. И наистина бих искал да видя нещо подобно. Това да имаш една битка в цялата седмица и просто да чакаш нея си е доста тегаво и със сигурност там се покажат характери. Затова аз искам да видя един такъв човек, който отива там, превъзмогва волята си и успява да се направи план за когато се върне евентуално вътре да избухне. А относно това за племе на острова, смятам, че той му чуваше потвърди последните две години си има такова племе, така че може и да искат пак да има. Вече не мога на 100% да съм сигурен. До сега мисля, че не е имало учелник и учелническо племе. Може би двете заедно по някакъв начин ще ги съчетаят. Но аз често казано се оказа, че не съм много добър в това да предвиждам как ще процедират продукцията, така че не знам, със сигурност миналата година не бях го предвидил това с двойките. Въпреки, че аз залязах така, но да. Тази година може да има тройки. Добре, като заговорихме за битки, коя за вас така беше най-важната битка? Териториалната, капитанската или някоя от номинационните? За мен лично териториалната е единствената, която имаше някакво огромно... За всяка една съм излизал на 100%, но някакси териториалната беше... до смърт просто. Трябва да има ядене. Ако няма ядене, не е добре. После и да ходиш на елиминации, не е проблем. Не. Всички говорят за едни комари на тази река. Има ли наистина такива комари? Кръвожадни. Значи, принципно, аз нямам проблем с комарите. Обаче, на тия места започват да си тормозят. Наистина. В смисъл, те почват да ти влизат в очите, в ушите. Не толкова да те хапат, колкото са просто бройката да те дразни. Добре, не се ли смилиха над вас? Нещо да ви дадат спрей против комари и някакви такива неща там на реката? То ние сме си там по наше желание общо взето. Смисъл, никой не ме е накарал на сила да отидем. Не са ви съжалявали тега ли? Да. Условията си хард, така че няма задна смисъл. Те не трябва да ни дадат смисъл, ние трябва да сме подписали договор, съгласили сме се на това, това и това. Знаем, че няма да имаме препарати срещу комарите, така че оправяме се. Това се все пак и психически тормоз, който трябва да превъзмогнем. Не успяхте да си вкарате тайно, както Ситнилско си вкара телефон, вие по едно репеленче за комари. Ако репеленче вкараш нелегално, доста си изпуснал. Можеш по яки неща да си вкараш. Добре, вие какво бихте си вкарали, ако така... Бяхте решили да читвате и бихте искали да бъдете един ход напред, хайде. В интерес на истината, аз може би от сантиментална гледна точка бих искал да си вкарам снимки, защото когато пристигнах в града, в който ние започнахме да снимаме и когато дойдоха да ни проверят багажи и да варят неща, които не са окей, ми взеха и снимките, за които се изненадах, честно казано.
И ако трябва да бъда честен, може би, ако имах снимки в мен, това чисто много по-щеш да ме мотивира и да, да ме повдига, тъй като имахме един момент, в който получихме видео от близките, това наистина беше голяма адреналин бомба и много навдигна. Бяхме на реката и изведнъж излизаме от съвети. Няма никой гладен, няма никой жаден, всеки се засити достатъчно емоционално и другия глад просто изгуби смисъл. Така че едни снимки биха ми били добър плюс. Аз може би някоя луканка. Е, не сте ли наядахте на луканки? Е, на ръката всичките луканки ще изядеш. Добре, какво е чувството да си на, на елиминация? Яко. Яко е, между другото. По, в смисъл, излизаш, има някакъв залог, има нещо, за което излизаш и се очаква от тебе и не е просто е така, излизаш и просто проформа играеш. Има смисъл. И знаеш, че човек срещу тебе също излиза на 100%. Някакси самата обстановка е много така приятна и хубава и енергията е много яка. Именно да. И аз съм на това мнение. И когато знаеш, всичко зависи само единствено от теб, тогава просто наистина е доста, доста по-приятно и да, общо взето. А срещу какви хора предпочитахте всъщност да излизате на елиминация? Да. Аз в интерес на истината също нямах претенции срещу кой ще излизам, макар че нали, така остана в интернет пространство, че едва ли не съм си пресявал хората, срещу които искам да излизам. Абсолютно нямам никакви претенции. Имах и все още имам достатъчно самоувереност, че мога да победя всеки, така че абсолютно нямам никакви претенции кой ще излезе срещу мен. Въпросът е да стане здрава битка. Добре, елиминационните съвети, всъщност съветите притесняваха ли ви от гледна точка на това, че ще се развали настроението в племето, веднага след това започват тези коалиции, тези разправи помежду ви. Много от хората се сърдят по една или друга причина, че са номинирани. Каква е атмосферата всъщност на самия съвет? Аз лично на самия съвет просто в някакъв момент ми доскучава, че, защото те са много дълги съветите, много дълги и обикновено се получава така, че един или двама говорят през 80% от времето и в някакъв момент то почват едно монотонно така да говорят и аз просто изключвам и чакам да ме посочи Ралица и аз да кажа за кого ще гласувам. В някакъв момент се получаваше това. В началото първия съвет по-начин беше много някакво напрегнато, защото не знаех какво се случва. Но в последствие ми бяха просто окей, сега трябва да отида на съвет. И Ралица тази година взимаше много отношения, между другото, по време на съветите. Това ми направи впечатление. Нямаше вече скрито покрито. Не. Абсолютно. Всяка една идея или всяко нещо, което си бяхме много мили и си го бяхме казали, вече се появяваше на преден план и ставаше ясно пред всички, което пък до известен степен малко така правиш самата игра по-трудна. Съответно, те кара да показваш повече и повече от теб относно социалната игра. Но и честно казвам, това нейно така показване повече на съветите, пък до голяма степен играеше роля и затова някои хора да почват да се изпускат. Било то нервите, било то да... Тя по някакъв начин успява да провокира в тях да кажат някои неща, които и я не мислят, и я мислят. И наистина ставаха едни скандални. Имали сме случаи, в които въпрос на Ралица, той даже не мога нарека и провокация, тя просто пита какво се е случило и някои хора така го приемат, било то лично или не, и започват едни скандали в приемето, които си бяха доста, на момент си беше доста тежко, но то пак е до характер и до това човек лично как ще приеме самата ситуация. А кажете ми, какви преимущества и привилегии могат да ти помогнат да изкараш малко по-напред в играта? Грошове ли? Някои от тези амулети, имунитети? Всъщност ние видяхме, че кой не успя да се използва във вашия сезон? Имаше някой, който не... Релев не се използва. Да, всъщност той. До каква степен това ти помага в играта? Еми, до голяма. До голяма степен това си е оръжие буквално. Оръжие, което със сигурност трябва по много разумен начин да знаеш как да използваш и да знаеш точно в кой момент да го използваш. И в кой момент да си го вземеш, извинявай, че те прекъсвам, защото в някои от моментите, в някои от моментите всъщност, нали, на капитанска битка, ако си вземеш нещо за теб, племето след това. Линч. Това е много тънки момент. Аз имах една такава ситуация, в която бях пред огромна дилема и пред, може би, едно от най-големите предимства, давани някога в тази игра.
Просто аз тогава поех големия риск. Поех, нали, големия риск да чрез друг ход, малко по-скрит за племето, по някакъв начин да си спечеля дивиденти и, нали, очаквах бъдеще да имам поне още една капитанска битка, но това така и не се случи. Тази сайски ще хапнеш малко. Да. За салама, Санчо. Ти искаш ли да ги подкупиш там, момичетата, ама? Еми да, такава ми беше идеята и по принцип плана успя. Плана буквално малко след като... Докато не дойде Виолетта. Докато не дойде Виолетта и там нещата леко се объркаха. Пак имаше какво да се случи, но в този момент просто малко... Там малко си изиграх само още сега. Какъв според вас трябва да бъде новия победител? Какви качества трябва да притежава? Ми... Да спече. Аз друго... Аз не смятам, че победителят трябва да притежава някакви специални качества. Печели толкова, който е останал последен, стигнал до тройката и би останалите два. Това е. Няма... Без да си служи с хитрости. С каквото иска да си служи, бе. Ако накрая му кажа, ти си човек и му да чека, то е. Това е. Да, съгласен съм. Аз съм съгласен с момчил. Въпросът е, че аз имам, може би, някакви такива виждания, че човек, който трябва да спечели на финал, трябва да е показал от всичко в играта, да сме видяли всичко от него, буквално да е топ 3 на арената от тези, които се представят на арената и също така да е в топ 3 от хората, които играят в социалната игра. Да е съвкупност тия две неща. Защото виждаме, че горе-долу победителите в последните сезони са нещо подобно. Смятам, че за да победиш така игра, един от тия методи, които трябва да използваш, е точно този. Да се стараеш да си добър в социалната игра, както и добър на арената. Да успяваш да ги съчетаеш двете неща. А доколко е възможно победителят да бъде жена? Видяхме от няколко сезона насам, жените нещо натискат, опитват се, вече даже браеха и така женска коалиция да може да има тази година жена. Видяхме, че не се получи. Той във вашия сезон, между другото, много добре ни показаха от продукцията да разберем, че ако племето не е смесено, то много-много не може да избута напред. Сега само жени, само мъже някак си не става. Поне до момента на сливането си трябва племето да бъде смесено. Ми, в крайна сметка, нали, това е спортно реалити. И спорта изобщо в цял свят и, нали, състезателния спорт, компетитив спорт е разделен на мъже и жени поради причина. Това не е просто е така да, ние, нали, да си говорим някакви хипотези. И се получава този, има го този елемент, в който на голяма част от елементите на арената просто жените изостават, трябва да наваксват по определени начини, което ти трябва постоянно да играеш с тази мисъл, че ти ако излезеш срещу еди кой си, по еди какъв си начин, просто няма да има шанс. И това със сигурност играеш вече с няколко хода назад пред мъжете. И не, със сигурност не мога да кажа, че е невъзможно, но е играеш с недостатък. Винаги. Да, така е. Шансовете сякаш на жените, изправени в двубой срещу мъже, е доста по-малък. То видяхме го и на Олимпийските игри, какво се случи тази година. С... Добре, няма да отваряме тази тема. Да, че е болна тема. Да. Добре, кое за вас беше най-запомнящото се от моментите, в които вие имахте всъщност в предаването? Никога няма да забравя една териториална битка. Даже то така стана и после, когато гледахме, че всички хора очакваха различен развой на събитията. Мисля, че беше териториална битка за четвърта седмица, в която амазонките мисля, че бяха на реката. Ви тогава момчил беше при амазонките, Цецо и Гатю. Да. Териториална битка с няколко пазела. Наистина битка, в която имаше изключително много обрати. И битка, в която се изискваше изключително много да се мисли по стратегията. И като цяло тогава работа беше, нашето племе беше разформировано. Двама от мъжете ги нямахме, без да загубим човек на елиминация, бяхме останали с човек по-малко и, нали, Цвети вече при нас. И помня тогава момент, в който Калуян сложи последното парче от пъзела, а до този момент дори изоставахме, те стигнаха преди нас на последния пъзел, в момент, в който го сложи. И после, като го гледам и до ден днешен, даже настръхвам, когато говоря, наистина тая емоция от точно тая битка просто беше наистина незаменима. Нали, като в положителен аспект. Беше много яка игра, между другото. Да. Тогава аз малко прецаках. Живи и здраве. Добре, аз въпрос, той беше така малко по-дълъг от неговия. Ти нещо друго така да отличиш? Лично
играта, която мен най-много ми е харесала, не моя изобщо изцяло, е на брат ми, като влизаше в чистилището. Абсолютно безпристрастно казвам, че това ми е най-любимата игра за целия сезон. Лично моя любима игра ми е първата, буквално първата ми елиминация с Тунио. За съжаление, буквално беше съвсем в началото, но най-любимата ми игра, според мен, е най-готината за целия сезон, чисто като компоненти. Добре, разкажете ми малко повече за това как се случваше разпределението ви по постове преди играта. Вие успявахте ли да се заявите така, аз ще съм точно на този пост, тук искам да съм и нали това е. Имаше ли някой, който ви разпределяше по постове? Доколко капитана изцяло от него зависеше кой на кой пост ще? Според мен в специално тази година капитаните до голяма степен не играеха кой знае каква роля. Много пъти при нас в гладиаторите се е случило аз да разпределям кой къде ще играе, не мен да ме разпределят. Съответно, аз винаги съм се допитвал до останалите, никога не съм взимал самосиндикално решение. Почти никога. Вие си се събрахте, обсъдихте си го. Не си го обсъдихме, да. Относно игрите, нали, никога не съм взимал самосиндикално решение, винаги съм разпитвал другите, кой къде се чувства добре, за да може да всеки да даде оптимално най-много на този пост, за да успеем да спечелим. Имало случаи, разбира се, в които някой е казал, не, това ще бъде и сме се проваряли съответно, когато някой се е наложил спрямо мене. Но като цяло ролята на капитан не е толкова голяма, ако има човек вътре, който разбира играта и който вижда играта по начин, по който е печелив за племето. А върху коя позиция пада най-голямата тежест? Върху финалната права, момента с пъзела? Какъв трябва да бъде човека, който е на пъзел, защото от него до голяма степен наистина зависи победата, независимо от предимството, което има. Трябва да бъде по-спокоен, трябва да бъде човек, който е сигурен в уменията си в пъзелите опитен. Или как? Според мен трябва да бъде опитен човек, защото той с опит идва и спокойствието. Ако е решил прекалено много пъзели, било то навън или вече в играта с напредване на дните и на седмиците, ако е решил много пъзели, той вече се чувства спокоен и със сигурност това е най-големият му плюс и този човек, който трябва да е накрая, трябва да има опит, за да може да всички те други неща, които ги изборихме, за да ги, вече той да ги е придобил. Да, видяхме, че в някакъв момент на Калоян малко му изигра лоша шега, нали, отговорността му да иде в повече и от притеснение тук-там. Еми то точно за това говорим опита, защото той опита води до... Ако имаш достатъчно опит, ти ще вървиш праволинейно и винаги ще си в... както пример на момчил, той има опит и той винаги на всеки пъзел, той, нали... С много малки изключения мога да кажа, той винаги си вървеше в една права линия на пъзелите, решаваше ги спокойно, той знаеше какво прави. Доколкото при Калуян е имало приливи и отливи, веднъж е горе, както казахме на този пъзел, това е може би единството пък изключение за момчил. Пъзела с пирамидата, там Калуян наистина беше много, много бърз, много спокоен и го направи по най-бърз начин, но не във всяка битка му се получаваше. Доколкото пък при него е това, че той си беше праволинен, всеки пъзел си беше спокоен и се справяше по доста добър начин. А вие преди да влезете в състезанието, бяхте ли подценили частта с пъзелите? Всъщност някой от вас беше ли редил някакви неща вкъщи? Аз лично не съм я подценявал, а не съм се подготвил особено от гледна точка на това, че като цяло не съм човек, който прекалено... Не съм човек на подготовката, нека така да го кажем. Смятам, че съм интуитивен от тази гледна точка на пъзелите и... До голяма степен разчитах на това, че просто на момента те успея да измисля някакъв начин и да се справя. А при теб? Ами, аз ако трябва да бъда честен, до голяма степен се застъпвам с това, което каза момчил, се застъпва и при мен, защото аз до голяма степен се чувствам интуитивен, въпреки че, нали, чисто от към пъзели, т.е. и момчил, знае всеки, знае много от нас, най-вероятно той не, но много от нас са взели телефончето, свалили с някой слайдинг пъзел, чисто и просто отказа да, като тренировка, един вид малко да си опресниш в главата, нали, какво ще се случи и да го имаш като... Да, те основните пъзели съм се подготвил. Някакви основни неща, но за по-специални такива да редя пирамиди и да... Математически задачи. Математически задачи не съм или да игра с крабъл, примерно. В интерес, наистина, така да си призная, понеже бях гледал трети сезон, мисля, че и там имаше една игра, която решаваха, дори не бяха уравнени, по мой спомен, просто деляха големи числа. И понеже сега аз се занимавам с математика, обаче математиката не включва това просто да делиш числа. Мисъл, знам как се дели, просто нямам практиката. И седнах да си разпиша няколко, е така просто на една тетрадка, като в трети клас.
да си събирам, изваждам, деле. И пак, пак бях слаб на това. Учудващо. Добре, всички говорят след като вече излезете от игрите, всички започват да говорят за All Stars, да има сезон All Stars. Вие имате ли такива амбиции? Бихте ли участвали в сезон All Stars, ако някога направят такъв? Не, аз няма да стъпа изобщо за All Stars. Защо така? Шегувам се. Аз имам желание. Аз като цяло това нещо би го играл всяка година, стига да съм в добро физическо състояние. Даже средно. Бих се пускал постоянно. Доста яко приключение това. Ами, честно казано, аз имам доста голям горчивина от сезона, в който бях. Чисто, нали, от към мое представяне. И със сигурност има неща, които искам да оправя. Сигурно искам като втори шанс да получа, защото знам какво съм могъл да дам за напред, знам какво съм искал да постигна, не съм го постигнал, съответно знаех, че го мога да го постигна, така че ако ми се даде такава възможност, със сигурност бих е грабнал с две ръце, макар че от опита ми, който имам пък в ежедневието, знам, че нещо такова с тази емоция и с това усещане случи само веднъж в живота. Втори път в такава обстановка с напълно непознати хора. Защото в All Stars, което да си говорим, малко или много, дори с да има 5 човека от нашия сезон, познавайки ги, е съвсем различно. Така че когато ти иш някъде с напълно непознати хора, за първи път емоцията няма друга такава втора емоция. А на някой от вас двамата, така, отдало ли се възможност тази година да изпробвате някои от битките и някои от новите арени? Чай, сега помисля. Да, на мен ми се отдавал. Аз участвах в черешката на торта и там ми позволиха малко да си поигра с съоръженията, да се покикерча. Успях да се пипна поне малко до варената. Да върнеш емоцията. Добре. Ти не си кулинар. Аз не съм кулинар. Така че не мога да се кикерча никъде. Аз съм кулинар от всякъде. Добре, аз сега тогава ще ви създам малко емоция с едно предизвикателство, което няма нищо общо с физическа активност, социална игра, пъзели, каквото ще да е. А тъй като сме в подкаст на музикална телевизия, малко ще ви видим и културата от гледна точка на българска музика. Да видим колко сте в трендовете. Предполагам, знаете, защото всички са чували за Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour, лятното ни турне. На 15-ти всъщност в неделя е финала му тук в София, така че ако искате, можете да заповядате да бъдете наши гости там. Да послушате заедно с нас хубава българска музика. Повече няма да казвам, тук съм ви подготвила единствено едни така като загадки за някои от участниците тази година. Мисля, че с това достатъчно ви подготвям. Ако сте слушали добре, може би поназнайвате кой ще участва, но пък сега ще пробваме да видим какво ще се получи. Така, той е абсолютен хитмейкър, превзе трец и е един от най-активните изпълнители както на музикалната сцена, така и в социалните мрежи. Той винаги е първи. За кого става въпрос? Аз единственото нещо, за което сещаме, превзе трец, нали така? Това не е ли човек, който се правиш там на боксер, той постоянно влиши в някакви скандали? Не, всъщност за колиба между двама. Между Наско Колев или на Фики брат Мемрах. Не. Вижте ви сега, в игрите ни показахте, че сте чалгари и сега затвърждавате това. Да, мисля. На черното бяло не мога да кажа. Поп музика, хайде, той по-към трап. Рап. От Варна е. Бих казал един файер. Не. Еми, добре, това е. Той винаги е първи. Боро първи. Чакай, сега каза първи. Добре. Така, следващия изпълнител, по-скоро изпълнителка, има супер хитове и с бясна скорост се катери към върховете на българските класации. Дарайки му. Добре. Добре, нямаше нужда от останалите пояснения. Така, най-гласовитото момиче на България, тя винаги е стъпка напред, може да ни пее до безкрай. И между публиката и нея има такава любов.
иска да кажа, Валя Балканска. По принцип. Това са три от нейните хитове, които изборих, между другото. Стъпка напред, До без край и Такава любов. Полигенова? Не. Добре. Малко от малко по... Младите? Новото поколение. Изпълнители. Не, чакай сега, какви сте работи, Полигенова си. Аз да не съм тук. Тя е опитна. Тя е опитна? Да. Искам да кажа едно име, макар че много не ми се иска. С две мъта е, айде, така ще ви... С две мъта? Да. Аз си бях насочил към едно само. Добре, супер, тък му няма да го казвам. Не, не е ма. Какво мога да ви кажа още? Ей, тук стои там на стола е един голям жокер. Дали може да помогне? Да, браво. Ето, образовай го малко това, момче. Ние с нея работим в две различни насоки. Михайла Маринова, да. Добре, следващите изпълнители са с горещи латино ритми. Те са определени като латино кралете на България, а хитовете им правят... Трудно е пишат. Добре. Остатък е... Като казва латино и най-интересно, че по пътя го слушаме. Заповядайте на 15 септември малко да видите кои са актуалните български изпълнители в момента. Да. Най-задължително. Така. Е малко домашно. Като нея няма друга. Тя е любима на цяла България. Тя е огън на сцената. Тя е родена такава. Варна. Отново Варна. Родена такава. Тя песента изкажеш така. Май, колко сме зле тия хора да ни гледат. Не, аз се обиждате. Ние просто сме необразовани, не че друго. Имате жокер, помощ от приятел, който се усмихва и там. Мара, брат! Кой? Дара. Ма ти не ли каза вече? Не. Аз се чудих между... В интерес на истината между това, ама щях да кажа или Тита или Гери Никола, ама въпросът е, че те пък преминаха на другата, от другата страна, май. Началката. Или се бъркам, да. Не, бе, и затова е. Просто помисли си ги обаче тотално логиката ги изключи в следващия момент. Добре, хайде последно, няма да ви мъча повече. То не са се Той е царя на купона. Той е доказан хитмейкър и категоричен министър на веселието. Дурджа. Той знае как се прави. Какво? Джорджа. Давай, продължавай с... Аз до сега пасваше. Той знае как се прави и е тука-тука, за да вдигне шум в целия град. А не ли Криско? Криско е. Криско. Добре. Точно човек, който знае как се прави. Ама той е и също... Той не е ли той чалга индустрията? Не, как? Или той си е микс, той си насякъде. Той сега се завръща към старото си аз. Нали ще има 2025 да... След Кавала Кючек или преди Кавала Кючек е това транзишно. Криско, нищо лично, не е нагласено, не сме ги подучвали да говорят така. Аз съм голям фен на Кавала Кючек, хубава песен. По принцип, факт. Аз не знам дали той се съблизика, обаче аз не съблизика, да, аз не съм толкова, че го харесва. Факт е, всичко от Криско е хит и е добро. Факт, да. И сега, особено последната им песен с Боро Първи, Вирго, не знам дали... Тя избухна просто социалните мрежи. От качалки. Да, да, ще я чуем и на 15 септември на сцената на Coca-Cola The Voice Happy Energy от 18 часа, така че всички, които ни гледат, могат да заповядат, а пък утре очакваме с нетърпение началото на Игри на волята. И парада. И парада. Той е днес. Да. Той е днес. Май. Да. Вие ще бъдете ли там? Не, не. Събота е на 14. Добре, да не знам. Не, живи, не, 13. Петък 13 е днес. Да, вярвате ли в суеверия? Директно ставаме и тръгваме. Суеверни ли сте? Аз не, но казват, че на петък 13 хората, които са родени на 13, имат късмет. Така че аз имам късмет уж на 5-13, явно. Но нямам статистика да потвърда. Имам известна степен на вяра в вас. Не сега, но с някога. Добре. Може би съм до известна степен суеверен, но от така гледна точка, че аз вярвам в такива видове енергии, които кръжат около нас, смятам, че
може да променяме нещата, можем да променяме нещата, понякога и без физическа сила, мис повече мисъл. Супер. Ами, благодаря ви много, че бяхте мои гости днес. Сега като за финал само искам да дадете така един съвет на бъдещите участници. Айде, тук вече е изтекло. За сегашните, които предстои да видим, няма как, нали, да чуят и да си вземат по нещо от вас, но пък за тези в новия сезон, който предстои до година. Давай първо ти. Вие сте едни големи късметли. Изживейте го пълноценно това изживяване и не се притесняйте, не е толкова страшно. Ще отворя две скоби аз. В смисъл, на тези, които те първо ще се записват, нали така? Да. Окей. Аз записвате? Да. И вие сте късметли. късметли. Бъдете себе си, наистина бъдете себе си. Знаете, че за една година състезател в Игри на волята не се става или поне не победител. Мислете повече, старайте се да бъдете максимално комплексни и бъдете нестандартни. Супер! Благодаря ви още веднъж. И ние благодарим. И ние благодарим. И приятен парад! Да ви пожелая. Да, благодарим. Благодарим и на вас, че останахте с нас до края на днешния подкаст и ви очакваме в следващия. С предложения за нови гости можете долу в коментарите. Пак ще дойда. Супер. Мерси много. И ни благодарим. И The Voice Cast с Мари Никол.